Прераждане и карма. Как да ликвидираме кармични задължения. Цитати от учителя Петър Дънов. Когато Христос дойде на земята и каза, че трябва да се обичаме, с това той ни показа пътя, как да се освободим от своята карма и ни заведе в пътя на благодатта, която източните народи наричат Дихарма. Дихармата е велик закон. При който човек живее при най-благоприятни условия, в хармония, където няма смърт, няма нещастия. В кармата има смърт, а в дихармата ще живееш в мъдрост, любов, правда и истина. Най-добрият начин за плащане на дълговете е любовта. Чрез любовта човек може да изплати и най-тежката си карма. Обаче, който си служи с безлюбието, сам си пъкости. Страшно е положението на ученика, ако обиди с нещо учителя си. Това значи да огорчи любовта. Дошли са кръци. Нека вземат парите. Защо да наликвидираме кармата с добро? Не противи се на злото, казва Христос. И тъй ще дойде законът на любовта, без противене на злото, ще се освободим от това зло и ще дойдем, както казва Христос, в благодата, в закона на любовта. Като дойдем в закона на любовта, ще работим. Тогава всичките ни работи ще вървят хармонично и ние ще можем да помагаме на всички наши братя. Сегашната война е ликвидиране на кармата. Всички първи християни мъченици ликвидираха с кармата си, като прощаваха. И така се прекъсваха връзките. Законът е, щом прощаваш, кармичната връзка се скъсва. Като не прощаваш и се противиш, връзките на кармата се продължават. Едно трябва да знаят всички хора. Бог определя съдбата на хората, никой друг. При това съдбата на хората не е нещо фатално. Тя се определя според техните мисли, чувства и постъпки. Следователно, никой не е в състояние да избави човека от собствената му съдба. Ако има някой, който може да му помогне, това е самият той. Как? Като измени направлението на своите мисли, чувства и постъпки. Човек обаче иска нещата да станат според неговите желания, без да направи някаква жертва от себе си. Не. Ако човек измени своите мисли, чувства и постъпки към добро, и Бог ще измени решенията си към него. В Стария завет е казано: Според вашите мисли, чувства и постъпки, вечно ще ви отхвърля от лицето си. След това евреите съзнали своите грешки и се разкаяли. Бог им казал: щом се разкайвате, обърнете се към мене и аз ще залича греховете ви. И обърнаха се те и Бог стана милостив към тях. Направите ли най-малък контакт с Бога, вие изведнъж ще обърнете цял лист от своя живот. Достатъчно е да имате най-малкото съприкосновение с Бога и кармата ви ще се смягчи. Когато осъзнаят грешките си и всичко, което преждевременно са направили, хората се обръщат към Бога, възстановяват връзката си с Него. Това значи разрешаване, ликвидиране с кармата. Да ликвидира човек с кармата си подразбира да върши волята Божия. Тези условия, които сега имате на света, няма да се повторят никога във вечността. Ако имате някоя неприятност в живота и се усещате недоволни, неблагодарни и унили, знайте, че причините са кърмични и следователно вие сами сте си виновни. Ако искаме да влезем в Царството Божие, ни повече, ни по-малко трябва да станем като децата. Не трябва да даваме място на съблазните, не бива да одумваме нашите братя. Въобще, нека престанем да одумваме. Новораждането се предчества от голяма скръп, голямо страдание. Това се нарича ускорена ликвидация на кармата и са родилните мъки на новия човек. Защото всеки човек, който иска да работи за едно велико дело, за Бога, той трябва да е свободен от карма, а това се постига чрез ускорена ликвидация на кармата, чрез страдания. Това, което трябва да плати, останало от многото прераждания, в този случай се плаща в много по-скоро време, за да стане и по-скоро свободен гражданин на новия живот. Ето защо, когато един ученик на Божествената школа минава през големи страдания, той трябва да знае, че е пред новораждане. Какви методи има за освобождение от лоша карма? Да си платиш борча. Този въпрос евангелистите го решават така. Повярвай в Господа Исуса Христа и ще бъдеш спасен, ти и думът ти. Този стих за повярването има отношение към спасението само в този смисъл че Христос само те обръща от една посока в друга, но не ти изплаща кармата. Паднал си долу, хващате и те избавя, изваждате от потъване. Но с това изваждане ти не си станал изведнъж благороден, а си оставаш същия човек. За да станеш благороден, ти трябва да работиш върху себе си. Само чрез работа и страдания може да изплатиш кармата си. Най-добри и най-бързи методи за ликвидиране с кармата са безкористието и самопожертването. По-бързи от тях няма. Използвайте грешките на хората без да ги съдите, ако не искате да изпаднете в тяхното положение. Искате ли да не попаднете под закона на кармата, взимайте полука от грешките на хората. Само съвършеният може да съди а несъвършеният, като вижда грешките на близките си, трябва да се помоли на Бога да не изпадне в тяхното положение. Казвам, ако знаехте дълбоките причини за погрешките на хората, никога не бихте ги съдили. Някой не иска да работи върху себе си, върху своето повдигане и при първите пречки в живота може да каже така то се видя, че сега няма условия, но в другото прераждане. Който казва така, стои на много несигурна почва. Първо, откъде знае той, че в следващото прераждане ще има по-добри условия? От друга страна, понеже в него има един навик за отлагане, то в другото прераждане пак ще има някои трудности. И той пак ще каже така. А ако иска идеални условия, за да започне своето ученичество, тук на Земята, при тези условия, в тази епоха, не може да бъде. Ученикът винаги ще има известни трудности и препятствия, и при тях той трябва да започне да работи. Но, казва той, време има много, цялата вечност е на наше разположение. Да, в това разсъждение той е прав. Действително време има много, но това време е разпределено и това той не знае. Например, ученикът от първи клас, едната година трябва да бъде във втори и така нататък. Всяка година има нов материал, съвсем друга работа. Същото се отнася и за духовния ученик. За всяко време, за всяка епоха има предвидена известна работа. Що му отлагаш, после условията ще станат по-трудни. Един ученик, когато влезе в една божествена школа и започне да работи върху себе си, може да се помисли, че работите му трябва да се оправят, че той е в хармония с цялата природа, с Бога. Следователно, всички трудности трябва да се премахнат и да дойдат най-благоприятните условия. Напротив, когато човек стане ученик, Трудностите се увеличават. Тук има един важен закон. Отначало човек в школата е като служител и всичко върви гладко. Той мисли, че все така ще продължава. Обаче, след няколко години много лесен живот, изведнъж дойдат бури, изпитания и трудности в живота му. Това показва, че от този момент той е прият за ученик. Причината е тази, че духовният ученик ускорява своето развитие и това, което обикновеният човек учи бавно в продължение на стотина прераждания, той може да го вземе за няколко такива. Той приближава по-бързо до онзи момент, когато ще влезе в съвсем друг живот, нови условия, нова светлина. Но за да може да придобие тази светлина, този простор на душата, трябва да стане едно нещо, което на окултен език се казва ускорено ликвидиране на кармата. Тази карма трябва да се ликвидира, за да можеш да станеш по-скоро една свободна душа. За това идва тази буря в живота на човека, и той трябва да се радва за това. Когато човек се откаже от ученичеството, тогава и мъчнотиите изчезват, обаче заедно с това и благоприятните условия за неговото развитие ще изчезнат. Невидимият свят се оттегля от него. Когато един човек стане ученик на Божествената школа, тогава той има подкрепата на духовния свят и възвишените същества му оказват известно внимание и му дават своята благодат. Как ученикът може да се справи с изпитанията си? Тайната е човек да има връзка с Бога. Тогава той лесно ще може да преодолява трудностите. Често хората говорят за кармата и търсят начин как по-лесно да се справят с нея. Кармата се дължи на известни отклонения в живота на човека. Следователно, искали да се справи с кармата си, човек трябва да се върне назад в живота си, да намери причината за това отклонение и да я отстрани. Ако причината за това отклоняване се дължи на известно нарушаване на отношенията му с някой човек, той трябва да изправи тези отношения. Щом изправи отношенията си с този човек, едновременно с това той изправя отношенията си и към Бога. Следователно, всяко престъпление, всяка грешка към което и да е същество, едновременно е грешка и към Бога, към всички разумни и възвишени същества. Когато човек дойде до висшата проява на любовта, тогава той се освобождава от закона на прераждането. Той няма да се ражда вече по закона на кармата. Щом добие любовта, съвършенството, той може да се преражда по свобода, да помага на човечеството, да повдига своите братя. Който не е в любовта, той създава нова карма, която ще плаща в бъдеще. Например, един човек те обижда и изговаря по твой адрес много лоши думи. Ако ти знаеш тайната за прераждането и кармата, ти ще кажеш вътре в себе си, този човек сега ме обижда, защото в минало прераждане аз съм го обидила. Аз съм му причинил страдания в миналото и сега той се разплаща по този начин. Аз ще запазя спокойствие, за да ликвидирам по този начин с кармата. Ако съм глупав, аз съм такъв и без той да ми казва. Ако не съм невежа, аз не ставам такъв, когато той такъв ме нарича. Аз ще запазя спокойствие и ще го извиня, понеже той не знае истината. Ако кипна, ще създам нова карма, за която в бъдеще ще отговарям. Любовта освобождава последния начин. Човекът, когато ти си обидил в миналото прераждане, ако сега го обикнеш, ти ликвидираш кармата с него. Докато човек не се свърже с Бога, той живее под закона на кармата. Сега раждането, женитбата и прочие са под закона на кармата. Щом живееш в закона на любовта, ти излизаш от закона на кармата. Тогава вече имаш свобода. Най-важното е човек да има свещено чувство към Бога. Тогава скърбите и страданията му моментално ще изчезнат. За да се справите с кармата си, вие трябва да желаете доброто, щастието на всички хора. По този начин вие се повдигате. Едновременно помагате както на себе си, така и на цялото човечество. Щом желаеш доброто на всички хора, ти изучаваш Христа. Тогава Христовия дух е в теб и започваш да разбираш Христа. Тогава ти си под влиянието на същества, които са напреднали. За да ликвидирате кармата си, трябва да се примирите с всички хора. Докато са живи, по-лесно може да се примирите, но щом идат в другия свят, по-трудно може да се примирите. Кармата по-трудно се ликвидира. Ще гледате по възможност бързо да изглаждате всичките си отношения. Ако това не можете да направите, тогава защо ни е школата? Онзи, който не е работил в този свят, след като замине, дълго време ще дреме или ще чака кармата му да озрее в честилището. Пък няма нужда да чакате с години да ви пържат в честилището. Тук в школата за половин година може да минеш честилището, а там може да ти отнеме 4-5 години. Защо ще чакаш 4-5 години, докато минеш честилището, когато тук на Земята може да прекараш този курс в 6 месеца? Казват, каква придобивка има един окултен ученик в школата? Придобивката е тази, че три години и половина спестявате. А знаете ли на какво се равняват тези години? Те се равняват на много години. Това е хубавото на всички окултни школи, които вървят по методите на Бялото братство, че подготвят своите ученици да бъдат готови за новите условия, при които животът може да се прояви. Това е смисълът на школата. Богатството, което Бог ти е дал, с него веднага можеш да изплатиш кармата си и да станеш от съвършените. Пък ако не, ще дойде другият закон, с който ще се увеличи кармата. При сегашните условия, както светът се развива, понеже сме слезли в дъното на Ада, дето материята е най-гъста, Целият наш минал живот изпъква в съзнанието ни. Постоянно преживяваме старото. Трябва да бъдете много будни. Човек, като се предаде на слабости, той трябва да знае, че направена грешка по-лесно се поправя, отколкото грешка, която не се е проявила. Защото, възможно е при дадени условия тази грешка да се яви, но веднъж направена и извадена опитността от нея, ти казваш, няма да я правя втори път. Човек ликвидира със своята карма, като работи за другите, за Бога. Чрез любовта човек ликвидира със своята карма. Казано е в писанието, любовта ще покрие множество грехове. Всяка грешка трябва да се покрие с едно добро. Когато дойде новораждането, като се роди човек изново, ще се освободи от закона на кармата. При закона на кармата трябва да идеш някъде, защото си създал връзка с известни лица, за да се изплатиш. Хилядите злини са хиляди нишки, хиляди конци. Как ще ги скъсаш? Като направиш хиляди добрини. Кармата се ликвидира с разумността, като изплаща човек кармични задължения, не трябва да прави нови дългове. Най-голямото изкуство е човек да може да измени съдбата си. За да се справите лесно с кармата си, ето какво ще ви моля. Не говорете лошо едни за други. Ако някой е от невъздържаните и не може да не говори лошо за другите, поне те да бъдат внимателни, да не се обиждат – на първите казвам, въздържайте се да говорите лошо за близките си. А на онези, за които се говори лошо, казвам, не се обиждайте. Който обижда и който се обижда, и двамата не разрешават задачите си. Тогава кармата ще разреши вашите задачи. Тя е строга и неумолима. Кой е пътят за създаване на бъдещата култура? Пътят на любовта. Сега вие ликвидирате кармата си. Знайте, че вие сте в последната фаза на вашата карма. Това е така назряло сега, че колкото по-скоро, толкова по-добре за вас. Всяко едно отлагане е вече лошо. Някои казват, да вземем да ходим из горите. Из горите са ходили калугерите. Това е един начин за укрепване само. Сега няма къде да бягаш вече. И който ходи из горите, и той ще се върне между хората. Аз знам един пример. Един американец задига от господаря си злато за 10 милиона лева и избягва в Аржентина. След 10 години се връща и казва на господаря си: Ще ти дам парите, животът ми е непоносим, предай ме на съда да ме осъди. Та да сега са дошли времената. Ще се изповядаш, ще кажеш: Не може вече така да се продължава. Кармата не е нищо друго, освен закон за възмездие. Каквато и да е кармата на човека, тя може да се подобри. И тъй, за да подобри човек кармата си, за да влезе в благоприятните условия на живота, той трябва да работи, да прилага знанието си, докато се свърже с напреднали същества, които ще му помагат. Това може да провери всеки от вас. Представете си, че изучавате музика. Учителят ви дава едно трудно парче и след няколко дни иска от вас да сте го научили добре. Вие свирите ден, два, три, не ви върви. Започвате да се молите. Дано по някакъв начин да ви се помогне. Едно от напредналите същества, което добре познава музиката, влиза у вас и започва да ви помага. Като посвирите един-два часа, вие научавате добре парчето и сте готови да се явите на урок пред учителя си. Щом се свържете с едно от тези напреднали същества в музиката, те са готови винаги да ви помагат. Докато ги слушате, докато вярвате в тях, те ще ви помагат. Щом се усъмните в тях, те ще ви изоставят, за да разберете какво значи да работите без помощта на тези същества. Докато работите ви се отдават лесно, вие казвате: Аз сам научих урока си, никой не ми помогна. Щом кажете така, вие сте под изкушение вече. Дойде ли изкушението, вие изгубвате помощта на светлите, напреднали братя и оставате сам с собствените си сили. Това значи да се оплетат работите на човека. Опасността пред неразбиращия закона за кармата Цитати от учителя Петър Дънов Някой път казвате за някого. Той си има карма, нека си я носи, не, този цирей трябва да излезе от него. Той има нечиста кръв. Аз мога да му приложа един лек и да улесня неговите страдания. Този човек може да има една рана, но не я лекува. Ти казваш, карма е това. Не, аз като човек трябва да му помогна, да улесня неговата карма, да мине малко по-лесно. И вие ще спазвате този закон щом не се стремите нагоре, иде връщането назад. Някой казва нагоре, докато стигна до целта. Но забележете, стремежът към доброто никога не може да се спре. Процесът към доброто е вечен. Сега ние седим и казваме, че Христос е пострадал на кръста. Горкият Христос как пострадал на кръста и плачат със сълзи. И като минават хората край някои бедни, не мислят, че Христос живее в тях, нито за Христовите страдания, а казват: Кармата им е такава. И после: О, Господи, как си страдал на кръста! Това е едно заблуждение на черното братство. То прилича на нашите съвременни театри. Някой автор написал някоя трагедия. Всички благородни дами плачат, сълзите им текат за онзи герой там на сцената. Това е актьорство. Те плачат, а като излязат вън, дето други умират, нито една сълза. Казвам, за тях плачете, а за вътрешните се смейте. Когато видите, че някой страда, вие обикновено казвате: Кармата му е такава. Да, може кармата му да е такава, но вие трябва да му помогнете, за да се освободи от тази карма. Когато видите, че някой човек е неразположен, извадете цигулката си и му посвирете, не го отблъсквайте, не казвайте, че той сам трябва да понесе кармата си. Щом можете да помогнете на човека, помогнете му, без да разсъждавате заслужава ли или не. Ако не му помогнете, вие сами си създавате карма. Цитат от Рудолф Штайнер. Когато човек страда, често казват, Той е заслужил своите страдания. Той трябва да изтърпи своята карма. Ако започна да му помагам, ще навляза в чужда карма. Това е глупост. Бедата, нуждата е обословена от предишния живот на този човек, но ако аз му помогна, моята помощ ще внесе нови записи в книгата на неговия живот. Аз по този начин ще спомогна за неговото придвижване напред. Нали е глупост да се казва на търговеца, който би могъл да се спаси от фалит, давайки му 1000 или 10 хиляди марки. Не аз нищо няма да дам, това ще промени твоя баланс. Именно това, което представлява причина за отказа, трябва да бъде подбуда за нас да помогнем. Аз помагам на човека, защото зная. В кърмичните взаимовръзки нищо няма да остане забравено. Това трябва да бъде за нас стимул за практически действия. Вместо заключение, учителя казва, всички трябва да разпространите своите знания и навън, в по-широка общност с обществото. Време е да заработите и извън нашата среда, и вашите знания да ги дадете и на света, където няма морална устойчивост. Искам да бъдете смели, решителни, да разсъждавате добре. Вие се намирате на кръстопът, където трябва да решите един от най-важните въпроси на вашия живот. Ще кажете, че и в друго прераждане може да разрешите този въпрос. Само глуповият говори за други прераждания. Ти, който си събуден, сега трябва да свършиш определената си работа. За другите прераждания има по-важни въпроси. Сега е денят, когато трябва да отворите сърцата си и да възприемете Божията любов, да живеете с нея и да поставите основа на новата култура. Добрият, щастливият човек е ликвидирал с кармата си. Затова всеки го търси, иска да се скрие под неговата сянка. Какво по-хубаво от това да седнете под сянката на една круша, отрупана с сладки, хубави плодове? Седнете под сянката и позаспите малко, починете си, а като дойде вятърът, разлюлее клоните и наготово, без труд и усилие, пусне една-две круши направо в ръцете ви. Под такава круша всеки би седнал, но под круша без листа и плодове никой не би потърсил подслон. Праведният е силен човек, неговата молитва всякога се чува. Ако в един град има 10 праведни, те са в състояние да го предпазят от всякакви беди и напасти. Ако в Пловдив и Черпан имаше по 10 души праведни, те щяха да запазят града от нещастията, които претърпя при последното земетресение. Понеже в Пловдив и в Черпан нямаше по 10 души праведни, по отношение на тях се приложи на зрялата вече карма. Сега нови праведни хора се създават. Рудолф Штайнер казва: Преценката ни за нещо, извършено от някого, трябва да се разглежда съвсем отделно от преценката ни за стойността или незначителността на този човек. Ако ние желаем да се доблежим до висшите светове, ние трябва да се научим да се отнасяме толкова обективно спрямо човешката личност, Колкото обективно е нашето отношение към едно растение или към един камък, налага се, ние да се научим да можем да съчувстваме и на личността на онези хора извършили действия, които може би в най-висша степен трябва да осъдим. Тъкмо, това отделяне на човека от делата и от кармата му, трябва да бъде постигнато, ако искаме да сме в състояние да придобием правилно отношение спрямо висшите светове. И тук ние трябва, ако наистина искаме да се поставим в основите на духовната наука, да видим от своя страна, че това е един от случаите, в които отчетливо влизаме в противоречие с материалистичното мислене на нашата епоха. Именно това материалистично мислене на нашето време има в себе си тенденцията все повече и повече да въвлича личността на човека в осъждането на неговите дела. Преценката на човека не бива да съответства на осъждането, а на разбирането, защото при всички обстоятелства тенденцията трябва да бъде да се помага, а не да се осъжда да се помага, а не да се осъжда. Може обаче да се помага само ако човек има разбирането за онова, което се случва в една човешка душа. Във всеки случай, ако наистина човек има тенденцията да помага, той най-често ще бъде непризнат от света. Защото онзи, на когото трябва да бъде оказана помощ, ще бъде най-малко склонен да прецени по правилен начин този, който иска да помогне по правилния начин. Онзи, комуто трябва да се помогне, ще иска да му се стори това по неговия начин, както той си го мисли. Това обаче, може би, ще бъде най-лошата помощ, която му се предоставя, ако му се помогне така, както той самият си го мисли. Разбиране, придобито възоснова на душевния и духовния живот, често ще ни доведе до това. Да не направим за човека, на когото искаме да помогнем, тъкмо това, което той предполага, а нещо съвсем различно. Може би дори понякога да се оттеглиш от подобен човек, ще е много по-добрата помощ отколкото да го ласкаеш. Рязкото отхвърляне на нещо ще е много по-добра по-изпълнена с любов в помощ, от ласкателната отзивчивост и занимаване тъкмо с това, което в момента съответният човек иска. Този, който евентуално се отнася строго, може да се окаже изпълнен с много повече любов към човешкото същество, отколкото този, който му отстъпва по всякакъв начин. И естествено, в тази област няма да се мине без недооценяване. Това се разбира от само себе си. Може би, тъкмо този, който най-малко се старае да вникне по такъв начин в душата на даден човек, бива най-много недооценен. Но не това е важното, а търсенето при всякакви обстоятелства на разбиране, а не на осъждане. Могат да се направят две неща да се прецени, че някакво действие на човека е било повлияно от Ариман или Луцифер и след това той да бъде осъден. Или да бъде направено другото. Да се разбере, че действието на човека е повлияно ариманично или луциферично и да се направи опит за разбиране на човека, като се изхожда от този факт. И между тези две присъди се намира най-голямата мислима разлика. Защото да се отсъди, че нещо от човека е ариманично или луциферично, изисква никога да не се дава присъда от друга гледна точка, освен от тази. Благодарение на познанието, че от човека живеят ариман и луцифер, хората също да не бъдат съдени, както и не се осъжда никое растение, за това, че цъфти червено, а не синьо. От представата, че нещо от човека е ариманично или оциферично, трябва да се изключи всякаква съдийска присъда, така както от нашата преценка трябва да бъде премахнато даването на каквато и да било оценка, щом искаме да опознаем растението, било то червено или синьо. Преди всичко, ние трябва да пазим познанието чисто от всякакви емоции, от всякакъв субективизъм. По-късни времена ще поглеждат назад към нашата епоха и ще казват: Колко лениви са били тези хора по отношение на освояването на духовния живот? Духовете ни го спускат, ала хората му се възпротивяват. И преди всичко, тъкмо като изпитание, трябва да се разбират и приемат събитията от настоящата епоха по-късно ще се разкрие доколко е необходимо така наречените виновни да страдат заедно с невинните. Защото в кърмичния ход всичко се изравнява, всичко се компенсира. Не може да се каже, не се ли намесват добрите духове. Те се намесват до толкова, доколкото им позволяваме и им се откриваме, когато имаме смелостта да им се открием. Първо трябва да приемем нещата с пълна сериозност и разбиране. Определен брой хора трябва да положат усилия с цялата си личност да противодействат на горящите вълни на материализма. Защото материализмът, изживяващ се в промишлено-търговските импулси, ще се свърже с онова, което ще се влее в материализма от други изостанали импулси. Във всички случаи трябва да сме наясно, че с всички сили трябва да се противопоставим на материалистическите вълни. Всеки човек може да го направи. Плодовете на стремежа ще озреят. Няма нужда да казвам какво трябва да се противопостави на материализма. В бъдещия ход на текущата пета след Атлантска епоха Светът ще бъде завладян в все по-голяма степен от промишлено-търговски елемент, но противоположният полюс трябва да съществува. Трябва да има хора, които с разбиране да работят на противоположната страна. Моето царство не е от този свят. Това изречение трябва да прозвучи срещу царството, което се разпростира на физическия план и трябва да бъде само от този свят. Трябва постоянно да прозвучава срещу промишлено-търговския материализъм: Моето царство не е от този свят.